И здравейте хора, аз съм Vextoplay и може би се чуете защо съм с дефолт скин. Това е така, защото днес ще правя лока ревю на акаунта ми, но преди да започнем, ще ви помоля, ако ви харесва, да лайкнете видеото и да се абонирате. Благодаря. А сега нека да преминаваме. Така, само да си намаля звука да не пречи. Така, така. Така, може първо да започнем с контрейлите. Паузирайте си, ако искате да видите нещо. Те не че са много, но пак 50 контрейла са. Обувки нямам. Обувки. Глайдери. Това са глайдерите. Акаунта ми е от Chapter 2, сезон 1. Това ми е първия акаунт, OG-то. Ако има нещо пак да си паузирате. Сега ще ви покажа и фейворитните глайдери, които аз играя по принцип. Имам Astronaut World глайдера, фейворит. Ето ги, това са ми любимите глайдери. Имам Coral и Silver Surfer, дето е. Така, кирки. Кирките и те... Сега ще ви покажа фейворитните ми кирки, които аз много ползвам. Ето тази ми харесва. Имам Reaper, Icebreaker, Studitex, Starland, Vision, Driver, тази Chiltoy, от Chapter 2 сезон 1 Ray Quarters, Harley Hitter, Catwoman кирката. Имам фалшивата левиатанка с кулито. Наскоро си я купих. Дефолт кирката, първата, Crowbar, пак на Silver Surfer. И тая от Chapter 3 сезон 3. Тая безшумната кирка. И това е някакъв меч. Даже не знам откъде го имам. Така, сега ще ви покажа рапове, които аз ползвам. Ако има нещо си паузирайте. Ето ги. Честно казано, аз много рапове не ползвам, просто съм си сложил два различни, защото ме кефат и двата. Имам и Galaxy рапа. Той е много готин. За картинки имаме тази, честно ми харесва доста. И ето, сега ще ви покажа бавно. Аз по принцип аз тях много не ги използвам. В момента съм си сложил една. Те са 132. Коли аз нямам. Емоутите ми, сега ще ви ги покажа, 345 са всички, а пък общите емоути са ми 113. И така, ето се направо бавно ще си скровам. Ето, да се видите, имам това. От Chapter 3 сезон 1 този емот го имам. Махарената. Имам тук тези емоти, които са си пак копирайт музичката. Имам си на BTS. Това ми е Jabba Sucho, имал го OG, но те го върнаха. Гомов аз я нямам, ролито. И това тук са ми повечето Battle Pass. Имам Laufey Dub, Billy Bounce, така да е Boogie Down, имам Billy Bounce. Този емот, даже не знам, що го имам. Имам и Flapper. И като цяло това са ми емотите. Аз ползвам, честно казано, това с снимката ми кефи. Jabba Sucho, Billy Bounce и Laufey Dub. Така, нека към бакблингове да ходим. Аз не че, ако има нещо да пак си паузирайте. Аз не че много ги ползвам, но това са ми. Имам FNCS, много госто, дето беше, трябва с някаква мисия. Тая раничка преди ма кефеше. Някакво Galaxy-то. Banner Shield и на Spectacle Spine това. Имам и на скьорката това. И сега, аз нямам търпение да ходим към скиновете. Така. Имам полускина OG. Darth Vader скина го имам. Той е от Chapter 3 сезон 3. И вид от Battle Pass Chapter 3 сезон 3 пак. Това тук са си Battle Pass всички. Spider-Man. Да, имам го махнат. Той е Chapter 3 сезон 1. Cobra Kai скина си го имам OG, аз не си го бях взел. Ето. Бананата от квестове.
този скин също го има OG. Нарутото го има OG. То даже не е излизало де. И там Какаши Хатаке. Шаги Догото си го има OG. Кончето, той си от Battle Pass. Този скин, даже не знам дали е излизал, но и него го имам OG. Като цяло акаунта ми е повечето OG, в смисъл повечето скинове, които ги имам, не са излизали. В смисъл излезнаха наскоро, но аз си ги имам OG. Имам Catwoman, Silver Surfer го имам. Имам пака тук с Джокера. Имам пака за 50 лева беше преди. Backlash, Dynamo Dancer го имам. Party Diva, Surf Witch. Имам Ириса. Доста рядък скин. Сайрънката. Chaos Agent. Хейза. Dream. Kuno. Instinct. 4 футболистки. 2000-та. И тук съм American Експерт. Скьорка. Този скин беше от някакъв бъндъл. Nogops. Fish Stick го имам. Ето и Galaxy School и нейния рап. И да, така. И ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и айде чао!